Какво става, хора? Аз съм Vortex и не ще играем Rocket League. Ей! Дима, значи, това е Димо, a.k.a. забравих му името на канала. Ами, ще почвам нов канал, ще съм измислил името. Ма ще почва все пак. Да. Така че, да. Значи, това е Rocket League, ще го нарича Vehicle Customization и... Не, базик. Как да бъде, бе? Аре, тъй ще остане за сега. И... ще играем днеска сезоните, както виждате, направил съм го доста дълъг. И отборим са казва Tinkerers. Да, той е доста добър на Rocket League. Да, горе-долу. Не мога да си кажа себе си, тъй че дайте да видите ви за себе си. Така че, хайде, Rocket League. Любимия ми стадион. Сега, Експрес. Значи, тези Експрес мисля, че ма биха един път. И гледайте чудото. Гол. Как? Ау, не. Не. Много съм добър бил. Много съм бил добър, викат. Ще късам ли, бе? Ще късам ли, бе? Да, ще ма късаш. Не съм много добър. Не съм адски добър. Ко правиш, Еки? Тъй, бе, бо. Той е бумър, да знаете как ми е спасявал кожата в тази игра, мале. Направо ги кърти. Картач. Давай, животно! Мама ти. Мама ти кучи. Майка ти е кучка. Не. Хайде. Да не са за дец. Не бе, кейвмен. Бах ти автогола. Знаеш ко прави нашия? Кейвмен, знаеш ко прави? Бута топката до камата и я вкара в камата, човек. Ама баща? Да. Уоу. Не. Рек тя. Гледай сега какво ще ги направя. На турско зеле ще ги направя. Не знам дори какво е турско зеле. Ма как се да? Турско зеле, както нашето зеле. Ха-ха. Ама как манджа? Турско зеле. Не, Добре, за колко говоря просто ти? Давай газ! Мама ти селска. Мама ти силяндурска. Сега ако пак направи същото. Мисля, че Експрес отново ще ма бият. Бумър, един път си ми полезен, друг път ни правиш нищо като хората. Майка яде дори. Майко, бах ти избиването. Газ! Те бяха майки, които ядат дорито. Защото после стават MLG и си вземат малтантил. И си вземат птеродактил ли? Давай, бе! Виж, ко ви казах, бе? Ко ви казах, бе? Този бумър ми е... Той бумър е герой, бе. Бах, майката. Добре, хайде. Сега така. One shot, one goal. One shot, one no. Сякам във фейса. Бро. Значи, Той ще се казва Гъс Ело. да, как майка ти. И твоята. И твоята същото казваше. Тя не знае какво е YouTube. Какво? Първо. Майко, аз съм голям. За ти. Хайде. Ще помисля, че сме някакви ретарди. Ма пълни ретарди сме, Димо. 100% вече го мислят. 100% вече го казват. И си го мислят. И си го казват. Докато го мислят. Айде! Аз летя! Давай до чакната врата! Твоята леля. Свако ти! Давай, Свако! Какво? Твоята лелина. Атина. Човек, тия Експреса много насрани, бе. Не, бе! Добре, бе, кейвмен. Как ма блъска. Бист.
Яко. Иванчо, айде Иванчо, чакам. Не, някой така прави кафе и изписва Иван в чашата. Давай. Давай дрибъл. Ах, мама ти. Какъв дрибъл, какви 5 лева, бе. И моите... О, как го избъсках тос. Защото искам... Не играя мултиплеер още, защото не съм сигурен, че ще мога да направя малко... Абе, кейвмен, ко правиш, бе? Той е заради... Той е нашия кейвмен. И той е като бумър. Или е с мене, или е срещу мене. Помисли какво искаш, бе. Аре, бе, майна. Break it down. Yeah. Break it down. И силно ако Watch Dogs ми лагаш на Watch Dogs. Не, бе, не, моята грешка е това. Я ще ми хуя. Всяко съм е пратил към моята кама. Вай! Та летим натам. Хайде! Аз съм ракета. Нали, Rocket League трябва сме, бе. Ама не си легенда, не. Rocket League. Да, разбира се. И знам, този клип, че може да е кратък, защото без стои много късно и съм изморен, те трябва да уча. Може и да е малко тъпо. Да. Газ? Все пак тъпо почна. Да. Ай, вай. Вай! Вай от лигата. И вай тук е. Вай. Сега ще използвам моя скил, за да направя... Окей. Овертайм. Вай от лигата. Той ще бъде ли гола? Победния. Ау, не. Ау, не. Аз се правя, ще вляза малко да посъдя. Къде? От CS. Къде? Бро! Не, какво правиш с компота? Какво? Те спекат компота. Мутикаря. Не, те спекат компота. Какъв Мама ком? им ста. Какво? Какво Къв- правиш с този компот, че ви майката? Дайте ми компота. Не, бе. С прасковки. Прасковица тук е. Ау. Вай, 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 вай от лигата. Вай! Човек, не знам. Тя така е. Те ще ми изварят Сложиха компота. на циган компот. Някаква почти супер голям да раста цигара. Защо не напишат обичам компот? Той ще е най-уместно. Обичам компот. Аз не искам да съм този с компота. Не искаш да с компота. Какво? Не искаш да с... Това ще... Това е шанса ми! Не, Beast! Yes! Yes, Beast! Yes! Bitch! Bitch! Бор. Така, бе. Овертайма ги бихме. Гледайте какъв як гол. Даже не бях аз, който го вкара този гол. Вау. Еми хора, Еми благодаря хора, че гледахте това видео на Rocket League с Димо, който ни игра Rocket League, просто говореше за компоти. И ще се видим друг път. И следващия епизод ще бъдем също тия Rebels. Pegels. Нещо си там. И хора, аре, това беше от мен и от Димо.